кампанията активно участва и арт-център Палитра, чието възпитаници имат значителен принос. Те са едни от най-активните ни събирачи, понеже те идват тук всеки ден. Имат репетиции, имат тренировки, много често пият вода и след това си остават капачките. Много често сме ги виждали да събират капачки. Знаят, ние винаги се опитваме така да им обясним, да им кажем. За много от тях е неясно какво е отделението по рехабилитация. В кампанията, която продължава, активно се включват училища и детски градини. Много от децата събират пластмасови капачки в домовете си, а родителите с радост им помагат, защото едновременно се учат на милосърдие и на опазване на природата. Знам за какво се събират капачки в арт-център Палитра, за да помогнем на децата в болницата и за рехабилитация. Участвам активно в събирането на капачки. Децата знаят най-важното. Всяка оставена капачка е помощ за болни хора. За да помогнем на болните в нужда за тяхната рехабилитация. Когато се събере по-голяма сума, ще се уточни в каква болнична апаратура ще се инвестират парите.